О, нуждаете се от добър матрак за гърба си? Дормео е решението. Матрак Дормео S+ е ергономичен матрак, проектиран да предотвратява болки в гърба. Погрижете се за гръбнака си, докато спите. Тайната му – гениален дизайн с награждаваната технология OctaSpring, която поддържа естествената форма и стойка на тялото. Доказано, неговата ергономичност е тествана в независима лаборатория в Германия и е класирана сред най-добрите ергономични матраци в Европа, а физиотерапевтите го препоръчват. Най-важното е матракът да осигурява правилна опора за тялото ви, да поддържа гръбнака в правилна позиция и да облегчава точките на натиск. Клиентите просто го обожават. Бих го препоръчал на всички. Докато не легнете да го пробвате, не знаете какво е. Дормео S+ е матрак без риск, с 8 опции в едно, идеална височина от 20 см и комбинация от различни слоеве, които предлагат перфектна опора и комфорт. Благодарение на двойното си ядро, всяка страна адаптира комфорта и опората към всеки партньор. Когато матракът е удобен, осигурява адекватна опора и облегчава болките в гърба, тогава и сънят е спокоен и здравословен. И ако искате да подобрите качеството на съня си и следователно качеството на живота си, инвестирайте в съня си, инвестирайте в матрак Дормео и се събуждайте освежени, отпочинали, в добро настроение. Грижете се за гърба си, докато спите. Новият Дормео Memory S+ с сребърни влакна може да е ваш само сега. Посетете уебсайта на Дормео или магазините Дормео Home в цялата страна.